Така, сега ще направим динатриев карбонат. Първо в тази проветка се слага сода, най-обикновена сода, наречена още сода бикарбонат. В тази проветка трябва да сложим съвсем малко, даже не съвсем малко, малко повече, съвсем малко, натриева основа. Тя разяжда силно, така че е препоръчителна работата с ръкавици. Слагаме пак 3 пълни капомера. Ще видим дали е достатъчно, ако не, ще сложим още малко, а не е абсолютно достатъчно не. И затваряме. След това е ред на оцета. След като се сложи оцета, трябва веднага да се затвори самата проветка, да се запуши, защото целта ни е въглеродният диоксид, който ще се отдели при тази реакция, да попадне директно при натриевата основа, за да реагират и да се получи динатриев карбонат. И сега, време е да сложим оцета. За тази работа да всичко се направим много бързо. Даже можете да сложиш оцета. Малко, аз ще кажа, смисъл сме да се пие изведнъж спори. Стоп! И се получи. Тук влезе оцет. Въглероден диоксид, извинете. Сега да се отвечетва. И разтръскваме. Да се смеси хубаво с натриевата основа. Динатриев карбонат, в случая се коптаи на дъното. Моля. Динатриев карбонат може да се извади от това нещо. Само с филтърна хартия обаче. Но ние нямаме филтърна хартия. Ако извадите динатриев карбонат, той реагира много интересно с вода, при което се отделя пак въглероден диоксид. Ако искате, може да направите тази реакция. Филтърна хартия се купува в магазините, където се продава кафе, например.